Добре дошли, повечето ме познавате. Събрали сме се, говорим за client-side wallet-и в блокчейн приложения, които са в стила DApp, защото стана модерно. По-конкретно за Ethereum, ще поговорим малко за архитектури, според моята гледна точка, защото има и други. За някои ролята на wallet-а във всички тези архитектури. Кога да ползваме сервер-сайт wallet, client-сайт wallet, видовите сервер-сайт интеракции и подобни. И така, такива неща, ще пишем код, в смисъл по-скоро аз съм го написал, става малко дълъг, за да го и напиша от нулата, но ще ви покажа работещо приложение, някъде ще го кача и с интернет, което приложението има регистрация, получаваш wallet, той се енкриптва, записва се в твоята сесия, след това отива на сервера, на сервера стои енкриптна цяло с ключ, който собствениците на сервера го нямат, е такива неща. Там, няколко думи за мене, знаем са, пиша с книги, софтуер, академии, обучения, всякакви неща, не искам да наблягаме на тая час и три пъти съм бил предприемател в сферата на образованието, това не знам защо. Изчезва, като сега се занимавам най-сериозно с софтуни. И в последно време софтуни пък се занимава много сериозно с образование в сферата на блокчейн. Не само Ethereum, за нас блокчейн е нещо по-широко, това е криптография, това е консенсус алгоритми, блокчейн мрежи, wallet и много други неща, дори офчейн транзакции. И така, там, днеска първо ще поговорим малко за архитектури, после за сървърна интеракция с блокчейна и защо не трябва да я правите, защото общо взето сървъра знае ключа, а пък тия, които хакнат сървъра, ще ви извадят ключа и ще ви откраднат парите, ако имате пари, но за сценария, в който нямате пари, може и да е вариант. Така, тъпотията MetaMask, която общо взето не върши много работа. Много е добра. Или какво? Много е добра. Абе, днеска 6 пъти ми заби и не знам какво е. Просто замръзва, а освен това на телефон не работи. Поне. Да. Чето да имате телефон? Направиха ли я за телефон? Тоест криптокити с телефон не играе. Докато си на телефон и на дефекет. И така. След това ще говорим за JS Wallet. Ни ползваме EtherJS, който не е най-прекрасната библиотека, но пък от съществуващите е най-добра. Тоест, да, има малко особености, ще видите начина по който енкриптва wallet-ите, може да са гръмните, но работи. Така и най-накрая ще има лайв демо. Ще гласуваме в Робстен, на живо, истинско демо. И така, ще започна с това. Значи, като имаме DApps, общо взето, DApp-овете, нали, са децентрализирани приложения, нямат собственик, би трябвало всеки да може да участва и да интерактва в тях, би трябвало да са върху публична блокчейн мрежа, като Ethereum, като някакви други, може да са RSK, Quantum и така нататък. Но фронтенда на това нещо обикновено е традиционен ап. Тоест, това е или телефонен ап, или web ап, или някакъв традиционен ап. И всъщност, той е фронтенд, трябва по някакъв начин да инкорпорира един нов обект, който е wallet. Нали? Ето сега Telegram правят ICO, искат да инкорпорират wallet вътре в апа на техния месенджер, наречен Telegram, който всеки от вас вероятно го е ползвал. Нали? И когато инкорпорирате wallet във вашия ап, почвате да създавате разни въпроси, как го криптирам, могат ли да го откраднат, защото там често пъти има пари и това не е просто да ти гепят паролата за мейла, въпреки че и това боли, но може, тук може да боли повече. Да, винаги имаме някакво клиентско приложение, фронтенд или ако няма фронтенд, има някакъв сервис, нещо, което пък показва данни на света. Фронтенд може да се комуникира директно с блокчейн мрежа. Как става? Това обикновено това става през някакъв JSON RPC провайдър, може да е Infura, може да е Matter Wallet API, абе някакъв сървър, който има при себе си блокчейн нотче и това нотче е синхронизирано с цялата мрежа. Защото до момента не съм виждал нот блокчейнски, който да ръмва вътре в браузър. Не мисля, че е невъзможно, но не съм виждал такова нещо. Имам предвид нещо, което дърпа целият блокчейн от не знам си колко стотин гигабайта и го държи в паметта или примерно не знам, в браузър. Такова нещо не съм виждал. Затова обикновено имаме посредник, т.е. някой, който поема транзакциите, но той нищо не може да ги прави, защото те са цифрово подписани, т.е. той не може да вълъжи. Най-лошото нещо, което може да направи, е да скри транзакцията, да каже, пратих я, пък да не я прати, но вие може това да го видите в Etherscan, да кажа. Това не означава, че нашите
блокчейн приложения не могат да имат традиционен бекенд. Тук веднага слаба една удивително, че имате ли традиционен бекенд, вече не сте децентрализирани. Това означава, че ако този бекенд падне, приложението пада и т.н. Обаче това е пак малко спорен въпрос, защото какво наричаме децентрализирано приложение? Аз наричам децентрализирано приложение приложение, където данните и логиката му са някъде децентрализирани и в добрия случай нямат собственик и дори собственика не може да ги променя, манипулира и така нататък. Примерът с такава система е биткоин. Нали? Данните, кой колко пари има и логиката за прехвърляне на пари, подписване, транзакция, валидация и така нататък, те стоят някъде децентрализирано по много машини в света и нито един злонамерен не може да спре тая мрежа и не може да я манипулира и да я накара да работи грешно. Нали? Това е диапо. Въпреки, че дефиниции много има, аз ви разказвам моето разбиране за диап. Или ако имаме диап, представете си Uber, който е, знаете, едно приложение, където идват едни шофьори, казват, аз съм шофьор, дай ми тук адреси, и един влиза, иска да пътувам, дай ми тук шофьор, и той ги свързва. Нали? Така. Това нещо, ако се направи на диап, ама по истински начин, би трябвало този, който го е направил, да не може да го спре. Държавата да не може да го спре, както торентите. Може да го обяви за незаконно, но не може да го спре технологично. Нали? И би трябвало това нещо да си върви години наред и по някакъв начин да работи и да има собствен живот, както биткоин мрежа. Нали? Биткоин мрежа в момента се твърди, че никой не може да я спре, въпреки че нали? Поне това е крайната цел. Ако имаме традиционен бекенд, нали? Махаме бекенд и спира. Ако гръмнем серверите на Uber, Uber спира. Нали? Това е в момента. Да, те могат да имат disaster recovery, но не като биткоин мрежата, която трябва я народ да изгърмиш, за да спре. Така че традиционният бекенд е нещо, което някой ден ще го имаме в как сега го имаме в клауд среда, ще имаме блокчейнизиран клауд, където това нещо ще се репликира по много сървъри, но още не е направено. EOS дават заявка за такова нещо, ще правят, не знам до къде ще стигнат. И така, бекендът също може да си комуникира с смарт контракти. Като аз това го препоръчвам повече в режим четене, повече в режим системни някакви интеграционни неща, да провериш дали дадена транзакция дошла, да правиш счетоводство, някакви такива неща. Като защо? Защото всеки път, когато четеш от блокчейна, не ти трябва автентикация, ти достъпваш публична информация. Всеки път, когато пишеш обаче към блокчейна, това е друга песен, там трябва да подписваш транзакция. Когато подписваш транзакция, трябва имаш ключове, тия ключове някой може да ги открадне и може да подписи транзакции, които ти не искаш. Пример, борса направена с един бекенд, който държи всички акаунти. Нали, наскоро имаше в Япония една така, дето източка само 500 милиона. Не. Нали, защото просто някой си сложил акаунта за парите, които стоят в борсата, нали, някъде по сървърите. Това не го правете. Грешно е by design. Така. Тръгваме точно с този сценарий. Аз съм нарисувал тук много хубави картинки и работи. Може и да не са напълно точни, но идеята е, че имаме клиентски ап. Той се свързва с бекенда и бекенда се свързва с локален нод. Може да е get parity, нещо ръннато. При тебе в докер контейнер на съседния сървър в твоя дейта център. Може да е за сервис. В момента има Ethereum нод е за сервис. Може да сте видяли. Има такива фирми, които го предлагат. А може да е просто на инфура или на някой такъв публичен, където все пак може да имате някакви проблеми, особено при по-голям обем транзакции. Така. Това е случая, при който сървъра подписва някакви транзакции и ги праща към блокчейна. Значи, пак казвам, не го правете, рано или късно ще въхакнат хакерите, нали, асиметрично. Това да се опазваш от хакери е, ще ти струва много повече пари, усилия и така нататък, отколкото техния ресурс, който ще вложат, за да атакуват. Тоест, ако иска да дойде някой тук да изпотроши два прозореца да избяга бързо, най-вероятно ще го направи. За да не може да го направи, ние трябва да сложиме бати охраната и да изхарчим сума си пари. Нали? За това говоря. Тук факт. Така работят нещата. Така че по-добре не дейте архитектурно да допускате wallet или private key, в който има много пари или големи суми, да стои някъде по сървърите. Най-малко системният администратор може да ви обере. Аз знам за една фирма, която фалира тук в България на един мой приятел, по тая причина. Хакна го, не се знае дали е бил неговия системен администратор, дали са били хакери, дали са били нещо такова. Откраднаха много пари и това щупи доверието на клиентите и така нататък. Неговата архитектура беше долу горе така.
Общо, има сървър, знае ключовете за всички акаунти, взима от някакви хора пари, продава им някакви неща, нали, някаква търговия беше с крипто и така нататък, това гръмна. Така, не го правете, има начин, най-простият принцип е ключа, с който се подписват транзакциите, никога не напуска физически устройството на клиента. Тоест, ако аз ползвам моя телефон, аз отговарям за моя телефон. Ако някой хакне моя телефон, това е мой проблем. Но ако някой хакне моя телефон и фирмата има 100 000 потребителя, няма да хакне всичките 100 000 души. Другия въпрос е, че можеш да направи нова версия на някой NPM пакет и без да знаеш да ти инжектира нещо, наскоро гледа за такъв хак, много е готино, защото огромни са обемите и не можеш да ги подрибиш, да ги провериш всъщност. Кво има? Някой от вас знае ли всичко, което ползва, какво има вътре? Трудно. Трудна работа, плюс това те са бинарни, те са минифицирани и т.н. Но това е друга тема. Та, пример някой Document Registry, значи като някой му издаде сертификат, той го качва в блокчейна и може да се провери след това. Юзерите могат да вземат един документ, документите могат да стоят на IPFS, в блокчейна държим хешове примерно и администратора може да качва документи. Администратора има един wallet, в който има един етер или половин етер, с който просто да прави транзакции от време на време, да качва нови документи. Да, и да го хакнат, че откраднат много малко пари. И могат какво да направят, да подпъхнат документ. Той в момента може да стане, някой може да хакне сайта на БАН и да си сложи документ, че е PhD, примерно. В момента има такъв регистър. Тоест не е по-малко лошо от тогава. Но в случая ние казваме, че специален юзер, който е админ, може да качва нови документи. Въпреки това, аз бих направил админския wallet с client-side подписване. Може да се направи, ще ви покажа как. Така. Втория вариант е, имаме клиентско приложение, бекенд, който нещо там прави, може да го има, може да го няма, най-малкото от някъде трябва да заредим това клиентско приложение. Нали, IPFS е някакъв дистрибутиран начин, това да го направим децентрализиран. Може да стане, ако приложението е изцяло JavaScript-ско, имаме един MetaMask, който го играе като wallet, го играе като провайдер, т.е. той си знае някакви нодове, към които се свързва и праща транзакции и чете етериума и долу-горе това е картинката. Това е картинката на CryptoKitties в момента. Колко от вас са виждали CryptoKitties? Большинството има хора, които не са го виждали. Това е една игричка, където с MetaMask влизаш, ако нямаш MetaMask, ти казва бягай. Общо взето, ако го отвориш от телефон, ти казва бягай, което за мен не е добър образец как се прави софтуер. Но общо взето е така архитектура, съм виждал на много места и ако вземете разни книги и учебници по-стари, е това ще видите. Общо взето, но аз лично не подкрепям това нещо по много причини. От една страна е благо да, нали, прехвърлиш отговорността на някой друг. Ти си имаш MetaMask, грижи се за него, нали? Твой проблем. MetaMask е малко, как кажа, забива, не работи на мобилни устройства, абе има си проблеми. И освен това разчиташ и пак на още един посредник, който по пътя някой нещо може да го направи. Иначе те какво правят, на къде се закачат, мисля, че за API Infora и IO се закачат, но това може да се сменяте наречения провайдер, т.е. има един протокол JSON RPC, по който се викат методи на Ethereum сървърите, нодовете, нали, те са peer-to-peer, и ти ако се закачиш към произволен нод, би трябвало, който има вдигнато RPC, би трябвало да можеш да му викаш методи. От сорта го питаш Ями, кажи в този контракт, в тая променлива твой има Ями, прати тая транзакция, Ями, прехвърли тези пари, ти подписана транзакция. Такива неща. И така, MetaMask-а, той пази ключовете, той ги подписва и така нататък. MetaMask, между другото, няма интерфейс поне за момента към хардуерни wallet-и. Може и да бъркам, поправете ме ако бъркам, което е много, нали, интересен кейс и би трябвало по-сериозни тяпове да го имплементират под някаква форма. Така, и най-тъпото е, че на мобилни девайси го няма. Има някакви неофициални портове, между другото съм виждал за Android, за iPhone не знам. Знам, че на iPhone политиката е всички, които са по-готени от нас и правят нещо яко, бам! Нали, в смисъл, това го знаете, от години винаги е било така, така че с криптото там има много проблеми. Всъщност това са прехвърли във Facebook и в Google, нали? Няма да рекламираш ICO-та, няма да правиш това, защото Google не правят ICO. Нали?
Замисляли сте от тази гледна точка? Или Facebook? И така. CryptoKitties сте го видяли, купуваш, отглеждаш, продаваш, колекционируеми единични такива китита. Те са на ERC-721 токени и ето сега даже мога да го пром да го отворя това нещо. То какво прави? Казва, можеш да разглеждаш, т.е. в момента то ма хвана, че имам MetaMask и мога да си разглеждам кититата. Тук ми казва, регистрирай, сала бала, вика, ти си на Robstand. Щом си на Robstand, няма да работи. Не само иска. Да, той си иска да работи с нормални пари и така нататък, и така нататък, но в маркетплейса мога да го чета. Това нещо идва от Ethereum мрежата, затова му отнема някакво време. И това е UI-а, който го рисува. Това нещо, доколкото знам, в момента, ако си логнат, може да, го, да, да си го купиш, примерно. Така. И регистрираните юзери ползват те наречения Injected Web3 API. За какво говорим? Ами MetaMask ето това нещо. В момента аз съм го пуснал, отключил съм го, имам някакви акаунти, избрал съм един от тях и ако натисна F12 и кажа избери Web3, аре пич, Web3, и то казва, о, аз съм Web3. Тоест, намери го, видя го и така нататък. И в него има разни неща, като примерно ETH и примерно може да кажем ETH accounts от 0. Дай ми нулеви акаунт. Не съм сигурен, че го оцеля пък точно сега. Accounts. Какво иска? Няма да го дебъгвам сега. Става просто, че Web3 се появява, когато MetaMask е пуснат и е логнат и просто ви се появява браузъра една така променлива и улеснява много живота като програмист. Вие не се занимавате. В момента на подписване на транзакция се поплаква един джан, вика сигурен ли си, алабала и така да. Но аз този вариант не го харесвам, защото вие нямате контрол над това как се съхраняват тези ключове. Например, MetaMask сигурно ли ги съхранява. За мобилни устройства не работи, нямате контрол, в смисъл не знаете какво точно става. Плюс е, че улеснява разработката. Нали? Все пак, юзера може да подписва транзакции. Друг е въпросът, дали юзера би посмял, аз лично не съм посмял да си импортна хардуерните ключове, които си ги държа в някакви secure девайси в MetaMask. Не съм го правил никога и смятам, че не е много редно да се случва. Тоест, ако искате истинско security, ползвайте хардуерни девайси, които не са компрометирани, защото и това се случи наскоро, но както е. И така, най-интересната част, за която сме събрали, е client-side wallet. Тоест, имаме клиентски ап и wallet-а е вътре в него. Той е инсайт. Така, имате, може да имате пак бекенд, но бекенда не държи wallet. Бекенда може да държи данни на клиента, но той не държи парите на клиента. Парите на клиента си ги управлява само човечеца, който е там. Между другото, подобна архитектура ползваме в нашия проект Blockchain, който към днешна дата работи. Той Жоро е част от този екип. Blockchain е booking система за хотели. Купуваш си лок токени от борсата или ако си участвал в ICO-то, в първоначалния токен сел и с тях се резервираш на 20-30% по-ниска цена. Към днешна дата за софийските хотели това работи и дава 30% по-ниско за някои хотели от това. Примерно хотел Вега, тук наблизо някъде. Го гледах, че е 25% надолу от Booking.com. А пък ако отидеш на рецепция, не знам как цена ще дадат, защото със сигурност е още по-висок. Там се ползва client-side wallet. И всъщност какъв е сценария? Ами клиентското приложение се свърза към блокчейна и сървъра, евентуално може се свърза към блокчейна за 4, но тези, които стопанисват сървъра, нямат достъп до ключовете на клиента. На крайния юзер. Защото представете си, 100 000 човека имат лок токени и ние ги зашибваме в сървъра, за да ги управляват. Нали? И човека си юзери парола си ги взема. Така общо взето работят борсите. Нали? Борсата ти като си качиш пари, те отиват там при тях. Нали? Така. И тая борса ги управлява. Те не са на твоя акаунт. Ти не правиш транзакции. Дори като купуваш и продаваш, то това в чейнер го няма. То се случва от един акаунт в базата на борсата към другия акаунт в базата на борсата. Нали? И ако някой хакне борсата, познайте какво става. Були. Случва ли се често? Отговорът е да, но се научава рядко.
Защото обикновено те държат малки количества там и големите количества пари ги държат в тъй наречените cold wallet-и, в хардуерни wallet-и, и когато някой хакне борсата, открадва само оборота за деня. Грубо казано ви го разказвам, нали? Което обикновено не е толкова страшно, борсата разбира се си замълчава, защото ако се разчуи, че е хакната, ще има отлив на юзери, нали? И си поема рисковете. Това е традиционният път, нали? Сега колко до къде това е конспирация или истина, не знам, не съм имал борса, но съм чувал истории всякакви. И така, какво може да ползваме за client-side wallet? Ами може да ползваме библиотекът като white wallet. Може да си напишем, разбира се, библиотека или MetaRJS wallet. White wallet е на юнаци, които са консенсис, сигурно ги знаете, една голяма канадска, фирма. Те държат инфурата, между другото, която е gateway към това. Държат и много други неща. Наскоро взеха, мисля, че 300 милиона от Европейския съюз за research и development или 80 бяха, ще ви излъжа. Знам, че проекта им с Microsoft не би трябвало да имам тази информация, но в Azure, нали знаете, че има блокчейн за сервис, те са го правили за 50 милиона и такива неща. Тоест, това са голяма фирма. Те са го писали, а без две думи, вероятно нещата, които излизат от тях, може да им се вярва. Нали? От тази гледна точка го показвам. White Wallet, между другото, видях, че ползвах не пропия, ами тия другите българските, кои бяха? Adex. Видях им го в GitHub-а, не съм ги разпитвал и така. Второто, което иска да ви покажа и което ще ви показвам и днес, е EtherJS. EtherJS има Wallet. Wallet-а съдържа, между другото, единични кийове. Това е техния клас Wallet. Ето. Тук някъде е малко по странен начин е написано, тече трудно се дебъгва. Е, това HDNode е всъщност BIP39 и BIP44 базиран wallet, който дирайва кийове по някакъв път. Сигурно ви е познато, нали така, пое тези работи. Е, M4460 дирайва кийове. Добре, ако някой пък го вижда за пръв път, само ще разкажа с две думи за BIP39 и BIP44. Това са Bitcoin Improvement протоколи. Има един сайт, в който може да се генерирате ето тези мнемоници. Например, 24 мнемоници си генерирам. То ми прави едни думички. От тия думички прави един сид. От този сид аз си избирам каква ми е монетката. Да кажем, Ethereum ми е монетката. И оттам нататък то ми прави derivation пътя, който е за моята монетка, т.е. това 44-60 те се променя за различните монетки, примерно за квантум е някакво друго число. Така, и дирайва кийове с един алгоритъм, наречен HMAC. Между другото имам тема за криптография, ще разкажа подробно тези неща. И в крайна сметка получавате private кийове, ето тези, съответните им public кийове и съответните им адреси, и те са на някакъв offset в този wallet. Тоест, този механизъм дава възможност чрез запомнене на 24 думи или 12 думи, които може да запишете на лист, нали, да ги продиктува по телефона, ви да възстановите wallet. И всъщност това е начин да се рекавърва. Защото при wallet-ите нещо от сорта на забрай си паролата, дайте ми я, няма. И няма нарочно. Нали? Неща от сорта, примерно ако си забравите за Gmail паролата, има някаква процедура за ресет. Нали? При wallet-ите няма такова нещо. Забравиш ли си private key, ами честито. Нали? Вие това го знаете. И всъщност тук много се отклоних, връщаме се наобратно. Да. В EtherJS бях почнал да ви показвам, че има един wallet и той може да се криптира като JSON. Това е в ето този файл. Аз доста съм огледал файловете, между другото, в Secret Storage, където ползва AES енкрипция с S-Crypt. Ето ги, тук са параметрите, общо взето прави тези стандартните неща, които Matter Wallet прави. Някой ползвал ли Matter Wallet? Той може да ви изтегли ключа в един JSON, нали така? Един JSON файл и това, ето това нещо. Той се криптира с AES-128, с CTR режим, с каунтър, генерират се с S-Crypt при определени параметри, се дирайва от паролата ключ, така нататък, така нататък. Това е дълга тема. Къде може да се ползва? Ами юзерите се регистрират в... Какъв е флоу всъщност? Юзерите се регистрират в мобилния ап или в уеб апа.
Те си правят нормална регистрация, в смисъл традиционно, нали? Има юзери, парола, те се криптират по някакъв начин, шибват се в базата, след това да можеш да се автентикираш, пращат ти имейл за потвърждение, евентуално SMS потвърждение и т.н. и т.н. Клиент сайт уолета се създава заедно като добавка към този процес на регистрация и той вече може да отиде на две места. Може да се стане вътре в твоя телефон. Оставям в телефона в един файл, криптиран по някакъв начин. Втори вариант може да остане в локал сториджа на браузъра. И трети вариант може да отиде на сървъра, но криптиран. И то зловещо криптиран. Значи тук няма да влизам в подробности, но има S-Crypt алгоритъма и B-Crypt алгоритъма. Има там определен брой итерации. Те са при някои настройки са устойчиви на ASIC хакване и така нататък. Общо взето да разкодираш JSON Wallet с дълга парола е граничи с това да хакнеш, нали, ети блокчейн адреса и извади ми парите. Подобна е задачата като трудност. Та, JSON Wallet може да влезе в Local Storage, в Session Storage според случая, но той има силно криптиране. Забележете, никога не дръжте private key-ове е така просто. Що? Защото аз е сега мога да стана от моя комп, някой да отиде и да ми извади ключа. Нали? Ако този ключ е достатъчно силно криптиран, това много трудно ще се случи. Евентуално, между другото, вариант на този сценарий е client-side wallet-а да бъде върху hardware-ен девайс. Тоест, има варианти, но трябва малко се промени интерфейса и някои диапове го поддържат това нещо. Wallet-а къде може да го държите? Аз лично с момента в локчейна го държим на сървъра. Тоест, счита се, че сървъра има JSON криптирани wallet-и без паролите за тези wallet-и на всички свои потребители, което по някакъв начин е опасност. Тоест, ако някой хакне сървъра или ако някой от девелоперите злоупотреби, той може да източи тия JSON, но не може да ги разкодира. И паролата за всеки един такъв JSON файл не достига в никакъв момент до сървъра. Защото цифровия подпис при пращане на транзакция, при плащания, се случва при клиента. Но ако хакнеш клиента, може да го хакнеш. Нали, варианти има много. Девелопера, представете си, инжектва един скрипт, който събира паролите и ги праща някъде. Нали, това може да стане. Тоест някой може да хакне сървъра. Като хакне сървъра да промени source кода, следващия човек, който се логне, нали, може да му се декодира паролата и JSON-а, но никой не е защитен от това. Също може се случи, ако отидете на MyEtherWallet.com. Ако някой хакне девелоперите на MyEtherWallet, може да сложи бекдор и неща вътре в кода. Нали? Така, иска да ви покажа, че възможно е да избягате от съхранение на тези JSON файлове чрез third party услуга. Например, аз вярвам на Amazon повече, отколкото на моите админа. От гледна точка на security, защото ще, нали, би трябвало да са по-печени. Тоест аз мога да ги сложа моите неща в Amazon S3 или в Dropbox или някъде и да ги криптирам така, че само който знае паролата за wallet-а, нали, от нея да дирайвна един key и с този key да защитя място, където са записани. Или с други думи, ако аз като собственик или там с достъп до локчейн сървъра, не мога да прочета JSON файловете на юзера. Юзъра въвежда паролата, примерно пеше 123, от нея се извлича едно такова дълго число. Това число се ползва за юзер и парола в Amazon. Представете ли си? Естествено, ако си забрави паролата, край. Даже и от Amazon. Нали? Идеята, че може да прехвърлите част от отговорността за съхранение на криптираните киеве към някой друг. Само ви го казвам като идея. Security assumption е, отново казвам, никога паролата или private key на клиента не трябва да напуска неговия клиентски ап. Сега ще кажете, ама нали нормално сървъра на Google ви знае паролата за Gmail? Зная много добре, даже може да ви я покажа в чист вид. Passwords.google.com, който не вярва, може да отидете, всички пароли запомнени някога във вашия браузър ги има там. И може да си ги разгледате. Не ми обяснявайте, че Google не ги ползва, сигурно не ги ползва. Просто ги събират. Така. Но транзакциите се подписват client side и това иска да ви покажа. От тук нататък продължаваме с демонстрация, където ще приложа това нещо на практика. Ще правим voting up. Voting up има едни кандидати и ти може да кажеш гласувам за тоя. Като гласуваш за тоя, плащаш си гаста и гласуваш. Ако искаш да гласуваш 100 пъти, ми плащаш газ 100 пъти. Това е
Нищо сложно, супер простичък контракт. Когато се регистрират юзерите, получават wallet private key плюс адрес. Той wallet се записва криптиран на сървъра. При този пример се криптира на сървъра. Между другото нямам база данни в момента в Node.js с Express и го слага в паметта. Нали? Може да се напише с база данни, persistence. Не е това целта. Моята цел беше application да бъде максимално простичък и малък и лесен за разбиране. А не да бъде, нали, следвайки всички там индустриални практики, пък, нали. Така, паролата за лолета никога не напусва клиента и тук ползвам още една техника. Вижте сега. Когато ползвате някакъв сайт, който има DApp, вие имате всъщност две пароли. Едната е паролата за сайта, втората е паролата за лолета. Защо? Защото ако ползвате една и съща, това означава, че вашата парола за вашия лолет стига до сървъра, нали? Не е хубаво. Значи, админа може да я запише. Пример. Така, вие имате две пароли. И това е малко неприятно за юзера. Защо? Ами, представете се, отиваш в Gmail или в Telegram и то ти казва, регистрирай се тук парола за твоя Telegram, нали? Ама освен това, още една парола за твоя wallet. Ще искам когато плащаш. От тази страна е хубаво, от друга страна е лошо. Нали? Смисъл, плюсове и минуси, може да си ги претегнете. Много сайтове като GitHub ползват една мастър парола. Виждали сте. GitHub го прави. Знаеш ли на някой GitHub паролата, имаш пълен контрол на всички негови асети в GitHub. Факт. Така работи той. Включително ако в GitHub някой ден има пари. Знаеш ли на някой паролата за IPMG, имаш контрол над неговите кредитни карти и можеш да плащаш. Нали? Мисля, че така беше. Поне те май слаха и сертификат. Two-factor authentication. Окей. Okay. Two-factor authentication. Което в този сценарий не пречи също да го правите, нали? По някакъв начин. Но да знаете, че има две пароли. Едната е за сайта, другата е за wallet. Техниката, която аз ще ви покажа е да ползвате само една парола, която има плюсове и минуси. Като паролата, която ще ползваме за сървъра, за да се регистрираме, ще бъде деривната от истинската парола. Абе, представете си, хешираш паролата и ползваш това за юзър. Малко по-сложно съм го направил с HMAC Key Derivation и така. Защото хеша, ако някой ден се ревъртне, може да е проблем. Логина какво прави? Даунлоудва от сървъра криптирания wallet. Тоест приеме, че сървъра съдържа JSON wallet-ите, които обаче са толкова силно криптирани, че не е по силите дори на местния админ да ги декриптира. Който има желязо, който копа, има ригове, нали, и т.н. Защо? Защото S-Crypt, алгоритъма, който стандартно се ползва за криптиране JSON wallet-и, той е JSON UTC формат, измислен там от Ethereum и така нататък, той хапва много памет. И се счита, че, нали, ASIC машините не могат да имат толкова много памет, той е memory intensive алгоритъм. Общо, ето, взимаш 2 мегабайта, от тях правиш някаква криптография, взимаш още 2, от тези 4 правиш някаква криптография, получаваш 8, от тия 8 правиш криптография и всъщност това, за да го симулираш, за да го повториш на ASIC машина, то не може да стане паралелно. И това е същия принцип се ползва при копането на криптовалути, сигурно знаете, нали, при Ethereum, при криптоноут и така нататък, тъй наречените memory intensive алгоритми, на които bottleneck-а не е изчисленията, CPU-то или някакви други, а паметта. Т.е. ако имаш по-бърза памет, ще му я смяташ. Какво разказвам? Ако имаш wallet, JSON файл, и го крапваш паролата, буквичката А, я да пробваме Пешо, Гошо, София, Пловдив, нали? Много думички. Въпросът е да не можеш да ползваш 400 милиарда в секунда. Нали? Може да пробваш 1000 в секунда, ако ти е добър хардуера, или да чакаш 3 секунди, както е в нашия случай. Декрипта, client side, е 3 секунди при нас. В момента. Така. Когато се логнеш, получаваш encrypted wallet, той е wallet от на сервера, както и в браузър сесия. За да не го дърпаш всеки път, но сървъра го знае. Пак кам, това е някакъв риск. Потенциално тези JSON-и могат да се разкриптират, но това се счита, че е много тежка задача. Ако кажеш, че паролата е минимум 10 символа, да знаете, че е умряла работа някой да ги разкриптира. По-евтино е да намерят човека, да намерят компютъра, да сложат keylogger и така нататък. Много по-ефективно ще бъде, отколкото да дъниш с груба сила. S-крипта не се чупи лесно. При добри параметри. Има значение параметри. И така, логаута какво правим? И забравя кой е юзера от Session Storage-а. И
Идеята е, че сървъра и лолета трябва да ползват различни пароли, защото иначе паролата за вашия лолет отива на сървъра. Щом отива на сървъра, ако сървъра има парола плюс JSON, може да ги декодира и може админа или програмиста или някой друг да ви открадне парите един ден. Той днеска няма да го направи, той ще го направи като потръгне, като стане голямо, след това ще напусне работа и след това ще се остави бекдорче и тогава ще ви източи. Нали? Значи, намалявайте вектора на атака, т.е. местата, където могат да ви направят такива неща. Там, тук имаме един голям проблем. При смяна на парола, лолета изчезва. Т.е. ако човека се забрави паролата, той може да влезе и ти му пратиш един имейл, нали, казва, забравих парола, добре, нали, ти знам телефона, сега ще прави един код. Виждали сте този процес? Прямо в Gmail, в ABV и така нататък има го. Тук не може. Какво се ползва? Ползват се тези мнемоникс. Сещате ли се? Много често, като отидете на такъв сайт и той вика, генерирах ти wallet, запиши тези 12 думи. Така, тия 12 думи сами по себе си обаче са доста по-опасни от криптиран wallet на сървъра, защото ги види някой, снима ги с телефона и чао. Тези 12 думи има вариант да са криптирани и те са с парола, BIP39 стандарта го поддържа, но това не се ползва. Примерно Ledger на wallet-а не ги криптира. И всъщност, ако някой ви вземе лището, не знам къде го пазите, в някоя стара книга или нямам идея. Така, аз там ги пазя, да, на правана ги държа. Така, набавяме. И така, най-сетне трябва да пишем код. Преди да пишем код, ще ви покажа какво съм написал и какво е творението, което към днешна дата работи. Това е ето това творение. Логаутвам се, влизам ето тук. Да. Така? Той е с... Multisignature. Да. Това е другия вариант. Просто го съкратих малко. Не е го. Всички голяма част от тези проблеми отпадат. Факт. Малко не са точното начин. Колегата разказва за Multisignature концепцията. Тя може да се имплементира по няколко начина. В Ethereum обикновено се прави през смарт контракт. Контракт, който събира подписи и когато се събере всички подписи, праща транзакцията. Пример е ето тоя Gnosis Multisig Wallet. Ето ще го намеря. Може да видите дали е надежден. Най-отдолу има екзампали на ето това нещо. Това представлява един смарт контракт. Aragon държат в ето това нещо само колко милиарда? Не, 123 милиона. Не са милиарди. И ето го кода. Това е Multisignature Wallet. Всъщност какво е? За да се случи някаква транзакция, единия подписва, а единия вика някаква функция на контракта, логва са другия и той. Тоест може сегашната концепция да се разшири с това. Това е единия вариант. Има и друг вариант, който е като ето това bitaddress.org. Тук има Multisignature Wallet. Само, че трябва тук малко понацъкам. Виждали сте? Знаете ли го това? Yeah. Това е client-side-ски JavaScript wallet. Ако ви е страх дали няма ви откраднат кия, може да си спрете интернет просто, докато го ползвате това. И след това да си рестартирате компа. И чак тогава си пуснете интернета. Но ето това нещо, има едно нещо, което се нарича split wallet. И всъщност, каква е идеята? Чакай да видя сега как беше. Значи имаме три адреса. И тези три адреса, ако имаме първия, ако имаме два от тях, например първия и третия, може да похарчим парите. Това е другата технология. Ето го, комбинирания private key. Ако взема три от тях и ги комбинирам, ще получа същото нещо. Виждате ли? Това е вариант на Multisignature, само че на ниво private key. Нали, малко е по-различно. Аз лично това в Ethereum не съм го виждал. Ако някой го е виждал, да каже някаква библиотечка, която ги прави, защото е полезно. Нали? Иначе, какво правят биткоин джиите? Той взима една транзакция и я получава като байтва. Дава я на колегата, през чата, примерно. Той я подписва, той я дава на третия колега, той я подписва и последния, като знае, че е събрал примерно 4 подписа, и ще бъде вече в блокчейн мрежа. Това го правят. Не знам дали отговаря на въпроса ти, нали, по-сложно е.
И няма да имаме време да... Но категорично е по-секюрна това процес. Това не е идеята, че ако си сгубиш парола, изчезва всичко, това е приятно. Това за, за... Не знам дали ще спаси от изгубена парола, защото всъщност ще спаси парите от изгубена парола, не тебе. Тоест, твоя wallet изчезва, но парите, които са локнати, нали, от примерно 3 от 5, 3 от 5 подписа, ще могат да се спасят. И примерно се прехвърлят на друг адрес и такива истории. Има, има вариант. Ако си да. Говорим за пари е лесно, ама я се опитвай да подписваш някакви сложни транзакции 3 от 5 човека, е батка за експеринция. Не съм го правил, но съм виждал хора, които го правят, имам един приятел. Като си правим валют от такова, като си нали, тетери, биткоин и фото, айди дойди, ама да използваш дат. Значи имам един приятел, който работи в крипто стартап и те плащат всеки месец заплатите. И при тях процесът е такъв. Шефа отива и казва, ще плащаме заплати, прави транзакцията и я дава на другите, те подписват един след друг и хората си получават парите. Нали? Тоест, самия шеф не може да източи парите на, на тази организация, те са доста, те са над 100 милиона. А пак е валют. Ами, трудно е. Трудно е. Това е. Така, какво иска да ви покажа? Моя ап, който писах цял следобед. Какъв цял следобед? Цял ден направо си го писах. Така, като отида тук в Home, това нещо бърка в един смарт контракт и пише за двамата юнаци Пешо и Киро, кой колко пъти е гласувал. Контракта показвам. Контракта е, сега ще опитам да го поувелича, мисля, че тук имаше някакъв вариант. Контракта ето това нещо. Нали, от Solidity понаразбирвате. Нищо кой знае какво, сигурно може да се напише по-умно и така нататък. Имаме едни кандидати, примерно избори за, не знам, за заместник председател на, на, на новата партия. Така. Имаме, имаме името на човека и колко вота е получил. Имаме един масив от кандидати, имаме един мапинг, който това го правим единствено, за да не се повтарят кандидати. Да не може да сложиш Пешо два пъти. Сега въпрос на, нали, на, на сценарий. Дали трябва да се прави, защото това означава път, че хабим повече газ всеки път, когато добавяме. Ако приемем, че рядко добавяме кандидати или че определени хора само добавят кандидати, което не е случая, в момента всеки от вас може да добави кандидат, няма, просто няма проверка. Нали? И така, добавяме кандидат, може да вземем броя кандидати, може да вземем даден кандидат на индекс. Нали? Знаете, че той е масив в Solidity, не може да го извадите. Няма начин. Не може да го ретърните като резултат от функция. Нали, на C-Sharp казвам. Върни ми тоя масив. И то връща тоя масив. На Java може да кажеш, върни ми тоя масив. На C++ може да кажеш, върни ми указател към тоя шибан масив. Е, на, на Solidity не може. Не можеш да върнеш тоя масив. А, това не се компилира. Да, ако сложиш бройката, защото... Абе, аз се съмнявам заради цифрата също, дали ще може, защото това е стринг, което означава, че дължината му е променлива. То няма може да сметне дължината, и като не може да сметне дължината, и са наква. Така. И всъщност, какво имаме? Ето тая част може да гледаме. Може да добавим кандидат. Примерно, може да добавим кандидата Гошо. По някаква причина това заби. Метамаска е нещо са наака. Каза, че не ставало, но през Matter Wallet, имам ли Matter Wallet някъде, бе? През Matter Wallet мога да се... Аре, бе. То това не трябва да се прави, между другото, което го направи. Нали знаете защо? Защото има скамери, които слагат и реклами в Google и така нататък. Но идеята е, че тук мога да, да имам контракт. И да кажа, че контракта ми е ето този. Чакай видим кой ми беше контракта. Адреса ми е, контракта е деплойнат на ето този адрес. Някой ще кажат, наков ги е хардкоднал. Хора, всичко е хардкоднато, няма никакъв проблем ви. Един контракт, като го деплойнете години наред, адреса му не се променя. Така че не е, не е голям проблем. Това е все едно, хардкоднал съм версията на библиотеката, която ползвам. Еквивалентно е, няма проблем да го хардкоднате. Така, ABI-а на това нещо е ето тази гадост. Малко с тая мишка ми е трудно. И мисля, че ще успея да го аксесна. Излязоха функциите. Мога да кажа, я ми кажи,
колко кандидати има вътре. И това вика два броя са. Двама човека има тук. Той казва и той, че са двама. Тук, между другото, Киро съм го слоял с кавички. Като съм го качвал, просто е така. Така мога да кажа, дай ми сега кандидат нулев. И то казва, кандидат нулев е Пешо, кандидат едно е Киро с кавички. Така. И сега мога да кажа, добави ми кандидат Наков. Така, ще отворим с private key. Дали па не имам някъде един private key, ей така за черни дни, с пари имам някакъв. Не ми открадвайте тестовите етери, моля ви. Ще има видео след малко. И сега казвам right и той вика, искаш ли да генерирам транзакция, генерира транзакция. Всъщност, това е много готино. Това представлява една транзакция в Ethereum. Един JSON документ. Когато се подпише, тя представлява нещо е такова. Това нещо се случва client-side. И това е нормалният начин да работим с транзакции в всяка една блокчейн мрежа. Тоест, телефона подписва това нещо. Web браузъра подписва това нещо. Сървъра го взима подписано и след като е подписано, не може да го промени и да го изпрати. Нали? Ти кажеш, дай 10 лева, сървъра променя цената на 100 и го шибва към нали, Ethereum. Няма да стане, защото подписът ще се чупи. Нали? Знаете за цифров подпис. И сега аз казвам, готов съм и той вика, пуснах транзакция. И в момента имаме нов кандидат, Наков. Е, трябва да поизчакам малко, той ще се усети. Така, междувременно аз ще направя юзер. Регистрирам си юзър, примерно Мария с парола МММ, че по-лесно се помни. Регистрирам, вижте какво се случва. В момента Escript-а мели тая парола, която аз въведох, МММ, тия трите мъта, и от нея изкарва едно много дълго число, което го ползва за ключ, с който криптирам моя wallet. Показвам къде отиде този wallet. Моя wallet отиде в, ето тук, в Session Storage. Нали знаете какво е Session Storage? В браузъра, като затворя браузъра, изчезва. Ето го, моя JSON wallet. Криптиран по някакъв начин. Всъщност, ето, това е адреса в wallet-а. Това е криптирания wallet, ето това нещо. Тук това е initial вектора за соляването в AES алгоритъма. Това са KDF параметрите за key derivation. Това е, мога ви ги разкажа и подробно. Имаме SOL, която е в Escript-а, 8 блока по 131 000 итерации, което е страшно малко. Но Ethers.js ползва ужасно бавна имплементация на Escript, между другото. В нормално сървър сайт, написал на C++, този алгоритъм може да върти 16 милиона пъти. За по-малко време, отколкото тук му отнема тия 131. Умножават се. Между другото, трудността се умножава. Това P по R по S се умножават и сумарно ти казват, без пето, сумарно ти казват колко стъпки правиш, а ако махнеш пето, ти казва колко памет ще ти изяде. За да може да го сметне. Тоест, при големи стойности на Escript, примерно ти трябва 8 мегабайта памет, за да можеш въобще да извличеш отключа паролата за този JSON. Затова казвам, че за какво обръщам толкова много внимание на това нещо? Защото това зависи колко силно е кодиран вашия JSON. А от това колко силно е кодиран, зависи ако някой хакне сървъра и извади JSON-ите, дали ще може да извади от тях ключовете или не. Въпрос? Защо според теб? Да, въпросът е защо? Защото го прави client-side. Значи в сървър-сайд Escript-а има Escript в Node.js, който е binary компилиран, но това в браузъра не може, защото нямаш binding, нали, към native code. Това, което очакваме е някой от NagDefine да го напише на WebAssembly и да го направи, да може да работи бързо в браузъра. Не знам дали има такова нещо, WebAssembly Escript, може и да има, ако има. Не го намерих, а? Май, че няма. Нали знаете, че WebAssembly, то е еквивалентно на C++ код. Тоест, не е по-бавно от Java и C#. По-бързо. И е близо до нормалния C++. Но работи в браузъра и то на всички модерни браузъри. Както е. Мина ли ми транзакцията? Мина тая транзакция. Значи тук, ако напиша Home, ако отида на Home-а, само да обърна внимание, ето това са recovery mnemonics.
Тоест, това би трябвало юзера да го запише и процесът да е малко по-сложен. Да кажеш, записа ли го? Да. Добре, на следващия екран аз сега введи го, за да знаеш, че го е записал наистина, защото човек обикновено цъка Next, нали? И така. От това нещо може да възстановим wallet-а. Аз предвидливо ще си го сложа ето тук. Той е wallet, който сложихме. Отиваме на Home и появи се Наков с 0 гласа. И сега искам да гласувам за Наков. Той вика, въведи паролата. Сега тук UI съм го направил тъп. Нали? Паролата за Мария беше ММ и той вика, сега ще декриптирам wallet-а. Защо? Защото wallet-а как работи? Той стои криптиран тук. Тоест, ако в момента някой ми седне на компа, не може да ми извади клиент. Е, кой е запомнил, че ММ паролата, може, нали? Но не може. Тоест, ето това нещо, тук е криптирано. Така. В момента, в който аз искам да пратя пари, винаги ме пита за парола. Това е правилният workflow. Нали? Това е нормалният workflow, защото работим с пари. Ако работим с някакви по-безотговорни, нали, неща, може да запомним декриптиран самия логин в сешън. Това не го правим. И случая то каза, бе, не можах тук гъста по прайса и т.н. не можах да ги таковам, защото нямаме достатъчно пари. Причината е, че на ето този адрес, който е в wallet-а. Между другото, това е HD wallet. В него има много адреси, но това е адреса на нулева позиция. Това е първият derived адрес. В него ще отидем в някоя чучурка. Имаме ли чучурка тук? Facet се казваше. Facet Rob Sten. Отиваме в чучурката и си напълваме парички в този wallet, който току-що създадохме. Нали? Или примерно в локчейна отиваме в борсата и в този wallet си напълваме лок токени, като даваме примерно $100, купуваме си 86 лок токена и с 40 от тях спим в хотел Вега тая вечер. Пример ви давам. Нали? Получихме от фасетката една транзакция, която скоро ще са майни и в момента, в който са майни, аз ще мога да волтвам. Показвам ви функционалността. Преди това аз ще направя следното логаут и ще опитам да се логна с някакви юзери и пароли, няма да му приеме. Ако се логна с Мария ММ, ще влязе. Ще влезе и ето тук, вижте какво става при логин, същия той адрес, същия той криптиран текст, той пристигна от сървъра. При логаут изчезва, вижте. При логаут изтривам. Тоест, моя сървър знае джейсона на юзър Мария, но не знае паролата за него. И освен това, аз се логвам обаче само с една парола, забелязвате ли? Мария ММ. От тая парола сега ще ви покажа по мрежата какво се случва. От тази парола, по време на логина, се дерайва друга парола. И логина използва, вижте, Мария с тази парола. Тази парола е всъщност ММ плюс Мария, хеширано, смелено и изварен ключ с HMAC алгоритъм. И то е, нали, при Мария и ММ винаги се получава това число. Key derivation. Защо го правя? Защото искам да ползваме най-съща парола за логин на сървъра и едновременно за encryption на wallet. Като това има плюсове и минуси. Но аз така съм решил заради леснотата на юзера. Ако отидете, да кажем, в Steemit, е точно така. Steemit, знаете ли? Steemit е един сайт за блогване, където аз мога да се логна и имам юзер и парола. При Наков със тая парола, която предвидливо Google я знае, защото съм я запомнил, нали? Но да кажем, че не, ако държах пари, нямаше да е така. Тази парола, като се логна, вече съм вътре и то отключва моя wallet. И ето тук в профила мога да си stolen account с recovery. Това не знам как работи, но би трябвало сега да мога от моя wallet, тук даже има и борса, мога да си работя с моите пари. Има някаква борса, както виждате, бидване и т.н. Няма се занимаваме с това. Така, тая транзакция вероятно е минала и вероятно вече мога да гласувам за Наков. Отивам Наков, Мария с парола ММ, гласува, декриптира и са wallet-а, това бе отпреди и се изпрати транзакция през инфура и ето е транзакцията, с която Мария гласува за Наков на тези импровизирани избори и плаща с малко газ прайс на Ethereum пачите в случая на антмайнерите, не знам кой си. Не, то при биткоина беше така.
Не знам кои са етериум копачите, може би някой в гаража в момента изкара и ни... И така, сега като мине тая транзакция, би трябвало Наков да има един глас. Това е в Робстейна на живо. Логаут. Така, показвам какво имаме на сървъра и какво имаме. Първо имаме Voting Server. Абсолютно стандартно, традиционно Node.js Express приложение. Колко хора от вас са ползвали Express и Node? Бълшинството. И да не сте ползвали, абе код. Ако може да програмирате, ще се оправите. Какво правим? Вдигаме един сървър. На този сървър му казваме, че публик директорията е със статичен контент. Т.е. че могат да се дърпат ето тези файлове тук. Може да ги дърпаш без да си се логнал в системата. Просто те са статични. А останалите URL-и са динамични. Какво прави логина? Логина дърпа юзернейм и парола, които са изпратени. Обръщам внимание, че това не е паролата за ваша воля, а това е паролата, която извличаме от паролата за вашия wallet, она е дългата, нали така? Просто аз имам една парола въвежда юзера, но от нея изваждам два ключа. С единия криптирам wallet-а, а с другия криптирам нещо друго. Между другото, можеш да криптирам и wallet-а с нещо, което го дирайвам по подобен начин. И тогава, ако някой този Джейсън иска да го разбива, нали, ще трябва бая да се постаря, ако не знае. Защото представете си Джейсън с едка парола. 200 байта, нали? Ще го разбиеш друг път. Но другия въпрос е, че те имат source кода на моето приложение и в него пише как от ммм три букви стигам до дългото. Така че, ползвайки дългото, за да криптирам JSON-а, не добавя повече security. Защото те наречената ентропия или различните цифрички в моето число са просто колко? 8 на трета степен. Ще ги извърти за един for cycle за старт и ready. Готови сме. Всички варианти. Какво иска да ви покажа? Какво прави това? Ами това просто проверява юзер, намира такъв юзер по юзер и парола. Тук не съм си играл да криптирам паролата на сървъра и т.н., защото това е демо приложение. Вие вероятно ще ползвате някакъв фреймворк, който криптира, прави S-крипти, B-крипти, някакви чудеса, валидира имейли, валидира SMS, двуфакторна автентикация и т.н. Какво прави това юзер репо? Ами нищо особено, просто записва едни юзери и във всеки юзер има юзернейм, парола и неговия JSON. И ако юзера и паролата ги оцелиш, при логин ти връща JSON-а. При регистрация, ако сложиш юзер и парола, подаваш и JSON-а и го зашибва в базата. В случая база няма в паметта. При рестарт на сървъра се губят. Нали? Пак казвам, че това е демо приложение. Нали? Не е целта цяло приложение да ви направя, но е това съм ви написал. Voting сървъра, регистъра какво прави? По юзернейм, парола и JSON wallet, който клиента подава. Нали? Първо, когато се регистрираш, клиента ще ти генерира случайен wallet, рандом някакъв. Ще укриптира своята парола и тогава ще го изпрати на сървъра, вече криптиран. Нали? За да не може сървъра да го разбива. Така, и тук вече ако съвпада юзера конфликт, тръгваме на порт 80. Нищо особено. Това е целият сървър. Няколко думи за клиента. Клиента какво има? Има Ethers.js, това е библиотеката, която прави wallet-а, а това е... Познайте какво е това, дали има нужда да го обяснявам. Crypto.js, частта му, която прави хашмат SHA-256. Това е нещо, което по юзернейма и паролата изкарва една нова парола, която аз я ползвам за логин. Това е вече клиента, т.е. показвам това нещо. В него има меню, това са е тези неща отгоре, които нищо интересно, някакви линкове. След това имаме няколко секции. Не съм ползвал фреймворк за още по-голяма леснота, защото ако го напиша на React и някой от вас не знае React, нали, по-трудно ще го прочете. Ако знае React, супер, ще стане по-малък кода, по-добър, но така, по същия начин го напиша на Angular или на Vue или на нещо си там. Първо на мен ще метнем повече време, защото не знам Vue, но така, в HomeView-то какво има? Има малко данни. Има вю за логин, вю за регистрация и това е всичко. И всъщност, когато ходиш насам натам, се скрива един диф и се показва друг. Страхотен фреймворк, нали? За мини приложения. Между другото, за мини приложения от сорта на 200 реда е страхотен този фреймворк. За по-големи хич не е добра идея, но това е така.
При натискане на Home какво прави? Бърка в мрежата и обновява е това нещо. Тоест, ако сега рестартирам, тук е лоудинг и пуска разни неща. Показвам как се случва простата част първо в JavaScript-а, само че не е той, това е клиентския JavaScript. Нарочно съм го кръстил Client.js. В него какво има? Хардкоднат или като константа адреса на контракта в Robsten мрежата, дефолтно работим в Robsten, нали? Всичко е client-side, тук няма MetaMask, няма нищо. Ако този URL го отворите от телефона си, от Apple, от каквото искате, той ще тръгне. Ако го отворите с Internet Explorer, пак ще тръгне. Защото jQuery-то е умно и фолбеква при стари браузери. Така, това е абито. Това е, когато деплойните контракта, това е описание на неговите методи, какво получават като вход и изход и така нататък. Контракта веднъж го създавам анонимно. Това е през Ethers.js, казвам направи ми нов Ethers контракт на ето този адрес, тук, с ето това API, през ето този Robsten провайдер. И това нещо ми прави едно прокси за контракта, през което аз мога да го викам анонимно обаче. Тук е без подпис. Тоест, просто мога да чета. Нали? Така, при четене не ти трябва подпис, не ти трябва парола и т.н. Тук е малко навигационни линкове и така нататък. Иска да ви покажа най-отдолу какво става, когато заредим. Първо, взимам wallet-а. Ако го има в сешена, session storage, демек, ето тук, ето това. Ако го има, го дърпам. Ако го няма, нали, не мога да го дръпна. Тая Наков ABC ли беше? Аз мисля, че имах инаков, бе. 1, 2, 3 ли беше? А, няма. О, аз съм рестартирал, да. Еми, значи, тук ще е Мария. Мария с ММ. Логин. Сега ще кажете, защо няма декриптване? Защото не се прави. Изтеглям го от сървъра и го забучвам, ето тук. Декриптвам го, когато подписвам. Тоест, в момента той е криптиран. Криптирания wallet от сървъра се прехвърля в криптиран wallet в браузър. Нали? Ако искам да волтвам обаче, тогава ще трябва да се декриптва. И показвам. Какво става в началото, когато заредим? Ами, казвам контракта, тук ги правя с await, не знам видя ли така ги пишете. Малко по-приятно, try catch плюс await вместо 46 пъти ден, точка catch, точка не знам си какво, коледно дръвче да посадим за децата. Така, и какво правим? Ами, взимаме броя кандидати. Демек, това нещо, ето тук, означава, кажи ми колко са кандидати. О, 3 са, добре. За всеки от тях, извикай нова заявка, кажи ми кой е първия кандидат, нулевия. Той е пешо? Страхотно. Колко вота има пешо? Нова заявка. Представете ли си каква е идиотщина? В смисъл, това са заявки отделни по мрежата и колко е бавно, но нямаме начин да изтеглим целия масив. Ако искате, може да пакетирате това нещо в един стринг на сървър, в солидитето и да го дръпнете наведнъж. Обаче гъста не ви препоръчвам. По-добре да е по-бавно. Просто ще ви изеде. Ама чакай бе, няма да ви изеде газ бе. Той е четене бе. Аз не мога ли в един форцикъл да ги натрупам, да ги нашибам в стринг? Не, въпросът е, че аз понеже не мога да прочета, някой по-печен може да каже. Понеже искаме това да го прочета, бе. Да пристигнем. И първо го питам, абе ти колко елемента имаш? То ми връща. После казвам, я ми дай на първия името. То ми връща. Я ми дай на първия волтовете. И ако са 600, ще почине. Можеш как ги въртиш вътреш? То дизайна така. Ще го направят. Има едни експериментални фичери сега гласят. Да може да се сериализира това нещо, защото наистина е така. И всъщност дърпам ги и ги рисувам в едни UL-лита. Нали? Ще ви го кача кода. Рисувам и ние такива глупости по ужасно грозен начин с jQuery. Точка append child, може, който е чувъркал в дома, ще сети за болезнения сценарий, който се прави тук. И ако имаме в session storage username, демек, ако имаме wallet user, добавяме едно бутонче, кое го байндваме за функцията Vault. Ала, бала, бала, не знам дали да ви показвам толкова тая час. Vault-а какво прави? Ами, той прави нещо по-интересно. Взима wallet.
След това ме пита за парола. След това асинхронно го декриптира с прогрес бара. Тоест, ето сега като кажа Vault, то вика дай паролата. Давам грешна парола, то асинхронно го декриптира, защото казахме, че това отнема време. Библиотеката за Escript в JavaScript, която аз ползвам е бавен, т.е. аз не я ползвам, аз Ether.js се е вградили някаква, е бавна. Сървър сайт, това нещо става много по-бързо, но това е положението. Т.е. тук предимство е за той да краква паролата, не? Защото ще я краква много по-бързо, отколкото аз ще мога да си я прочета. Така. И декриптира се. Ако нещо гръмне при декрипта, ще отиде и ще покаже грешка. Естествено в кетча. След това изваждам от декриптирания wallet, изваждам private key. Тоест тук вече имаме private key, с който може да оперираме и да подписваме транзакции. И какво казваме? Напреми един контракт, който може по тоя private key в RobStem мрежата, по тоя контракта B и по тоя контракт адрес да действа. Тоест това пък е същия клас newEthers.contract, но направен през други параметри, което е с едно автентикиран контракт. Тоест имаме анонимен контракт, който може да отчетем от него и автентикиран през private key контракт, който може да такова. И просто му казваме, абе гласувай за ето този кандидат. Гласуването при мен става по индекс, т.е. ако изтрими втория, всички гласове ще се разместят, но то няма функция за изтриване, така че нямаме проблем в солидитето. Така че каквото е депоенато, депоенато. Нали? Знаете, че там всичко е блокчейн, ритон, няма такива работи. И в крайна сметка това ми връща хеша. Когато гласувам, ми връща хеша и аз този хеш го рисувам и викам гласувах. Гласувах пенкеле за пешо, мамама, и то ми връща хеша и ми прави директно линкче към EtherScan. Това ви го препоръчвам винаги, когато ползвате Ethereum да го правите, защото по този начин юзера може да разбере, че наистина се е случило нещо, а не сте го излъгали. Нали? Какво е подписал, трудно ще разбере, но ако парсне тези данни, може би ще разбере, че е подписал извикване на определен метод, който гласува тук за определен човек. Ако на контракта в EtherScan, ще може да ги избира. Трябва просто да го добавя. Добре. В EtherScan може да добавим сорса на даден контракт. Не знам откъде. Не се прави, защото ако си компилирал с Truffle, ще береш ядове 15 минути. Не, с Truffle компилира го през това. Още по-лесно и го депоенах през това. Защото случая, нали, не е... Искаме да фокусираме само на една част, на wallet-а. И всъщност wallet-а, как се декриптва? Ами, Ether.js, from encrypted wallet, ето той е JSON, ми го декриптира и с тая парола. Какво прави това нещо е доста интересно. Не знам дали ще успея да го заредя. Е, тук ли беше? Едно вдясно. Да. И тук wallet. From encrypted wallet. Какво прави? Крава казва на encrypted secret storage да направи wallet. Абе в крайна сметка отива в ето това нещо в secret storage. Доста съм го гледал и съм го чел. И отива в decrypt. Decrypt-а какво прави? Сега ще ви го покажа. Енкрипта е това, а декрипта е малко по-простичък. Мисля, че ето това. Да, това е пример как не се пише код. 600 реда в един метод с 40 ифа. Но ето това е декрипта. Взима паролата, от тая парола проверява дали wallet-а е с ето този шифър. Нали? Говорим за ето този wallet. И това криптото проверява е това нещо. После отива и... Па ще го намеря ли... Дърпа initial вектора от това. Това е султа, която е ползвал AES-а и декриптира през... само че откъде дирайва Kia, бе? Казва initial вектора, и Kia. А Kia откъде го взима? Това е функцията, която по-късно се вика. А Kia, за да стигне до него, всъщност минава от паролата, която си подал, изчислява първо един MAC, след това от нея декриптва, значи дирайва с S-скрипт, дирайва един key. Първата част я ползва за MAC,
А втората част се ползва за самия АЕС. Малко е сложно направено, но май няма нужда да влизаме чак толкова дълбоко. Общо взето, целият мнемоник го криптира и е, това ви е декрипта на това. На султа с на е-скрипта. И тук се правят разни неща, но е бавен. Няма да занимавам с това. Какво още иска да ви покажа? Ами да ви покажа регистър. Регистъра какво прави? При регистрация създаваме рандом wallet. Тук обръщаме едно внимание. Ако той е рандом, не е рандом, вашия wallet не е сигурен. Нали? Трябва да знаете винаги в криптографията, ако рандом механизма не ви е надежден, могат да ви откраднат парите. Когато създавате wallet. Така. Другият въпрос е, че това е create random. Под Windows ползва рандома на операционната система, която събира ентропия от мишката, от мрежата, от таймера, от градусите на кутията и от още 600 места. И може се счита, че е рандом. Имаше един Java util secure random, който го бяха хакнали на времето. Имаше слабост и бяха откраднали биткоини от някакъв wallet, който беше в Android App Store. Така че има. Така. Андроида имаше слабост, да, в рандома. И това винаги ще го има. Да не говорим за сайд-чанел атаки върху рандом генератора, но това е вече за по-напред. Нали? Няма се занимаваме с това. Какво правя? Тук е интересната част. Имаме JSON wallet-а и го криптираме с паролата, която човека е въвел по време на регистрация. Тоест говоря за логаут, за регистър. Имаме Наков и ще регистрираме Наков с парола 1, 2, 3. Криптира се тоя wallet, т.е. взехме рандома, криптираме го, това е бавната част, дето въртеше. Е, вече има Наков, Наков 2 ще се направим. И след това извличаме бекенд паролата, която е хашмак от юзернейма и паролата. Правим нова парола, от която не можеш да дръпнеш оригиналната. Нали? И не я ползвам за сървъра, т.е. нали, това, което ви го разказах като техника. Wallet-а се криптира с една парола, а на сървъра логин и логаута става с друга. Но двете са криптографски свързани. От едната можеш да извлечеш другата, но от сървърната не можеш да извлечеш wallet-ската парола. След това прави един Ajax и казвам, извикай регистър. И регистър какво прави? Ами просто зашибва в базата, че това е юзера, това му е паролата, евентуално е криптира там нещо, S-крипт, B-крипт, нещо смислено. И зашибва JSON wallet-а. Сървъра го пази. Считаме, че този JSON wallet не може лесно да се декриптира, което е спорен въпрос. Тоест може да се декриптира, въпрос е дали е лесно. Така. И записва тези неща в Session Storage и казва Pitch wallet-а, той дава мнемоник през Ethers.js API-то. Ето той е клас Ethers wallet. Той ви дава мнемоник. Ето този. Не съм направил възстановяване. Би трябвало освен логин регистър да имаме още едно нещо, което е recover, нали, by mnemonic. Въвеждаш си юзернейма, въвеждаш си мнемоника и то прямо на имейла ти праща password reset или нещо е такова. Тоест, wallet-а може да се възстанови по това, а пък паролата може сървъра да я смени без да я знае. Нали, принципно. Но процесът ще е много по-сложен и затова съм го такова. И оттам нататък нищо особено, прогрес бари и така нататък. И единствено да ви покажа логина. Логина какво прави ми? Една Ajax заявка и изтегля от сървъра по този юзър JSON wallet, ако е вярна паролата. Мога да ви го покажа и от... нямах ли? Нямах. Добре. Имах някакъв постман. И това е всъщност цялата работа. Искате ли да ви го кача някъде? Ще е добра идея, нали? В GitHub ще го натваря. Ама... Май ли да не е точно момента, да минем към въпросите, защото това ми е всъщност цялото нещо. Няма да ви пиша код на Jill, просто защото е обемен и ще го пишем цял ден. Нали? Показах ви съществената част. Сега, може би за тая библиотека Ethers.js, това са е тези пичове. Те правят библиотека Ethers.io, която уж тук може да браузва диапове. Нали? И има wallet-и, ала-бала. И тези имат docs.ethers.io. Това е библиотеката, която ползваме. Тя има Wallet API. Отвратително е описано. Има екзампали само на места. И
Значи най-големия зор е тук да оцелиш правилния синтакс с правилните функции. Тук с един колега няколко седмици се чуехме как да криптираме wallet, който е с mnemonic. Но затова ще ви дам примерче. Какво още? Абе, дай да минем към въпроса направо. Питайте ви и аз ще показвам, разказвам и т.н. Вау, пълен мрак. Да, в принцип си за... Това не е много актуално с... В принцип това с декриптуването на... На JSON, да. Ти си прави само като използваш една фраза за крипт, не? Да, да. Това е идеята. Идеята, да. Това е в статична промелитка. Това нищо не правиш. Би трябвало, да. При си е инжектнатите... Ако, да, ако ти инжектнат едно скрипт, че дет не трябва да е там, могат ти го гепят. Но принципно за security би трябвало да, когато пращаш пари или гласуваш както е случая, четеш парола, декрипваш кия, подписваш транзакция, забравяш кия, пращаш транзакция. Да, мисълта ми беше, това е процес. За, точно за паролите, едно за security, да. Когато си бекенд, има такива стратегии, където отиваш както на диска, отиваш секюри информация, която искаш да закриеш, отиваш и записваш информация, защото тя информация е там, това че се освободи от тя. Да. В браузъра изобщо има ли начин така да се подсигури, защото ти де факто ако... имаш... Въпросът е като забравиш един private key в браузъра, дали той изчезва. Дали, може, дали има начин да гарантираш, че тази памет е... Защото това е много трудно с... Предполагам, че ако ползваш тези... байт, буфер, какви бяха тия новите в JavaScript-а, той е масив, който е мютабъл и ти можеш да миниш и байт по байт да го... Да, не съм го срещал. Аз си мисля, че това би трябвало библиотеката да има един вид унищожи. Защото аз тук не викам унищожи, просто забравям променливата, което не е точно унищожаване, нали? Гарбич колектора, я мини, я не мини. Да мини, то тя паметта се е там от него. Факт, да. Цялата идея, нали? Въпреки, не като цяло ми бяга идеята, ако имаш хак на компютъра, то му отипане е даже много по-лесно. Ако имаш, да. Който го декодираш, отколкото този дори да го пазиш. Според мен, ако някой иска да те атакува и има физически достъп до твоя компютър, той ще напише едно браузър плагинче, което ще види, аха, кое той е сайта. Отиваме в Session Storage, търсим точно е това нещо, защото не знаем къде. И като въвежда, нали, паролата, ние знаем точно къде отива. Да. И... За теб е много по-несигурно е просто това да го правиш веднъж. И го се защитаваме, нали, като цяло. По принцип тази практика и звучи по-сигурно. Въпросът е защо не искам паролата само веднъж, както в Gmail, да, и да стои с дълго време. Ами, когато се работи с пари, се счита, нали, че трябва изрично да се потвърждават. Според мен тук кейсът е по-друг. Аз съм тук, обаче аз съм родител и моето детенце влиза и почва да ми чувърка. Нали? Не е хубаво. И затова, нали, ако сме в App Store, обикновено за да купиш приложение през телефон. Примерно аз давам моят телефон на моето дете да си играе. И не можеш да пазаруваш, защото трябва да вежда парола. Е, това е логиката. Но може да изтегли безплатна игра и да я инсталира. Ами, за мен е добрата практика е когато правиш действие, което не трябва тук така да се случва, от човек, който не знае какво прави, да е така. Тази концепция може да се направи с примерно Ledger API, 100% имат някакво... Ари бе! Да, трябва да ти трезор също. Led... Те ли се пише? Да. Ledger API, GitHub, Ledger HQ, Ledger Wallet API. И предполагам, че това нещо може да има нещо много подобно, което не знам как се ползваме, ето те тук са. И всъщност би трябвало, когато се логваш, както Майтър Wallet, сещате ли са, да ти кажа, я кажи сега с какво се логваш, с Ledger, а добре, е така, с това, а добре, е така. И тогава на сървъра няма да има JSON файл, JSON файла, то го няма реално, но кия е в Ledger, нали? Просто ще има вместо JSON файл, да, ще има JSON, в който пише юзера ползва Ledger. Следващия път, като иска да подписва, не му иска и парола, ами кажи на Ledger-а, опа, е тая транзакция, на подписвай. Може да се направи този сценарий да поддържа Ledger през това API, което е JavaScript и работи client-side. Това също и колен, да изичи по
Аз си мисля, че това, че тези неща са open source, Matter Wallet е open source. Той прави всичко, което ни трябва. Поддържа леджери, трезори, хардуерни wallet-и, HD wallet-и, всички неща. Той също има някакви библиотеки, не съм ги ръчкал. Но би трябвало да може да извадим от него как става достъпът до леджера и трезора. Аз, MetaMask също е open source и от него съм гледал. Много е странен. MetaMask, между другото, е един wallet, който има едновременно HD, т.е. сидове, но освен това има и единични ключове, които там се живеят. И цялото това нещо го хваща и го енкриптва в него си стандарт. Всъщност няма универсален wallet стандарт. Той е JSON за Ethereum. Той проистича от първите версии на Ethereum клиента, на GetaH, парите и тези. И се налага малко като стандарт. Само че той може да енкриптва само private key-ове. Това, което го правят, ето тези, Ethers.js не е стандартно. Имайте предвид, че това е криптографията. Виждате ли тук? Higgs Ethers. Те си измислят нови си поленца и в тях се слагат някакви неща. Което значи, че друг wallet, примерно, да я знам, някакъв биткоин wallet, това няма може да го прочете. Няма стандарт в индустрията. Пак, Жора, ако бъркам, попрема. Прав си само с глобата, че така това звучава малко различно от това, че в смисъл, wallet-ите генерирани от Ethers, можеш да ги спанеш, да ги сложиш в Ethers.js, сложиш правото и пак ще бъде. Да. Но този wallet по този начин в Matter Wallet няма да проработи. Да, това хванеш само. Защото Matter Wallet не може да отвори JSON файл, в който има seed, в който има мнемоници. Ще вземе първия. Вземе само първия, да. Той съдържа и двете. Той съдържа първия private key. Да, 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 да. Той ето тук съдържа. Ето адреса е реално на първия private key. Има адреса. Да, на първия адрес. Абе, не бе. Абе, хора, не макарайте, я проверявам. В криптото. А, има шифър текст, да. И това е, всъщност, ето тук е криптиран private key за първи адрес. Да. А пък ето е тук е криптиран private key за целия мнемоник. Да. Ethers.js съхраняват и двете. Тоест ние имаме един файл с два wallet. Единичен private key, криптиран с AES, SOL, ESCrypt и всичките му гадости. И освен това, текстчето, чисто като такова, по този начин. Втората част няма да я прочете Matter Wallet. Тук нагоре това се води версия 3 Wallet, от тази как пише версия 3. Това са задължителни неща, които са за версия 3. Ако имаш тия неща, могат да се отвори в Matter Wallet. И това е още. Надолу вече са си нещата. Майче, успяхме да го декриптираме. Има ли причина ползвате Ethers.js вместо White Wallet на консенсус? Защо ползвам Ethers.js? По-простичко ми е пито и заради това, че може да криптирам мнемоници и след това да ги прочита. White Wallet-а не знам дали го може ли го. Не знам ако си ровил, може и да го може. Ами причината втората е, че White Wallet-а е библиотека само за wallet частта и трябва да я комбинираш с Web3. Докато Ethers.js е библиотека, която разбира хем от транзакции, контракти, от целия Ethereum, плюс от wallet, което е по-удобно всъщност. Абе имаш една библиотека, в другия случай трябва да са две. А това излезе наскоро, това е Ethers.js на няколко месеца, в смисъл тази година излезе. Но е една година, но е продъкшен ред от няколко месеца. Така ли? Да. Това е много голяма година го пише там. И Рич Мур, който сериозен човек. Сериозен е, обаче е направил така, но се кава. Разгледай му кода. Значи 500 реда са и... Но окей, работи. Има тестове. Добре, още въпроси? Аз имам един. Кажи. Сигурно много лъвна беса. Лекция, как ти е. Наскоро се появи на нещо, което ми е много интересно и да ни кажеш ти нещо. Те са две неща различни. Дали си играл някой от тях. Едното се нарича Brave, което е браузър. Твърдението е, че е браузър, който е и wallet едновременно. Чувал ли си? Не съм го ползвал. Аз съм върцикал Brave. Как не съм върцикал wallet? С батлопените. Да, това не е с батлопените. Това е на батовете, така ли? Това твърдението е, че е целият браузър. Браузър си е браузър. Това е на брендът.
И вътре има wallet, т.е. прилича на, на нормален Chrome плюс MetaMask, маха, маха реклами. Ами мисля, че е базирано в Chrome, ама е малко по-дървено от Chrome. Мисля, някой ще се забрани. Да. Не съм го инсталирал, а... Правя ли си някакво приврата да взема, да пишеш, после че къде да разкрие се? Ами, когато ползах, мисля, че още нямаше wallet. Те на ICO-то за токен беше по-късно. А просто ползвам като браузър и беше малко дърво. Имаше малко проблеми, да. Иначе върху Chrome. Да, Chrome. Да. Еквивалентът пък на това нещо върху телефона ни се нарича статус. Играл ли сте? Статус... Има и токен такъв, но по-важното е, че има такъв... Не съм. На статус попаднах, като търсех асинхронен меседжинг и видях, че те правят и някакъв чат, доколкото разбрах. Те правят чат, правят ботове и правят болет цялото дали апликейшн, което имаме и на iOS и на Android. Ми, нищо чудно. Като гледам, това има и wallet, но той ти е вътре в браузъра, нали? Според мен това ще е бъдещето. Очаквам в Телеграма да сложат нещо подобно. Само че шанса да се инсталираш, това е малко, пък шанса да се инсталираш в Телеграма е голям. Така че познайте кой ще победи. Така? Какво става ли? Ами става тая мусака, която е в момента. Според мен бъдещето е на някакви крос-чейн платформи, където има универсално... Ще се появят универсални wallet-и, универсални чейнове, които ще могат да имат различни токени от различни мрежи, ама... Binance прави такъв хакатон, си гледаш, наградат наградата, един голям техните коръжи, ако някой измисли кросчейн начин за обмяна на валути, с като се направи децентрализирани кичини. Е, то нали има, само че става с хешлоу контракти. Но бе, кросчейн, кросчейн има от години направен. Децентрализиран, само че... Ами не, знаеш как се прави, виж сега. Работи на принципа на Lightning Network. Значи има един блокчейн тук. Тук въпросът е как се прави кросчейн Atomic Swap на валута. Имаме два блокчейна, да кажем. Едното е Bitcoin. Другото е... И аз може да пиша с ръка. Е така. И сега. Тук има един нод. Тук отваряш един payment канал. Заключваш в един смарт контракт едни пари. И тук заключваш едни пари. И когато местиш пари от едното към другото, всъщност смарт контракта маха от едните и слага от другото. И това нещо в средата, ако е смарт контракт в някаква мрежа, която не може да се манипулира, примерно в Ethereum, можеш да работиш. Въпросът е, че Ethereum не разбира от биткоин. И всъщност номера е да пуснеш нова мрежа от сорта на Ethereum, която разбира едновременно от биткоин и от други. Т.е. трябва ти нов вид нодове, които са, нали пак, децентрализирани с консенсус. Ами има, аз съм виждал такива проекти, но кросчейн Atomic Swap като технология е направен, по-скоро такива мрежи, иначе имаме ходъл-ходъл. Може някакси между биткоин, лайткоин, да си е също алгоритъм. Ето ви ходъл-ходъл, е хубаво, не го написа. Това е децентрализирана борса, нали, примерно? Да, ако през търт от комьюнити обаче, не е търт партнер. Иначе... Аз мисля, че да Waves платформата го прави, бе. Гледали ли сте Waves? Waves е... Не, не е обещано, чакай. Waves има браузър, сега ще покажа някоя транзакция за кросчейн. Значи аз много обичам да различавам обещания от направено. Waves платформата е нещо, което е направено и в продакшн към днешна дата. И може да видите една транзакция, в която той продава Waves и си купува YOLO. Само че YOLO-то е токън вътре в Waves. Но аз съм го виждал това нещо между биткоини и етериуми в Waves. И всъщност идеята на Waves е точно такава. Да е крос... Не мога да си ги спомня. Бета.
Абе, бета, ама и виждате, че има Production Cross Explorer, нали? Така че и транзакциите си вървят. Блок дилейта на всяка минута, така ли излиза, че имаме? Само че тая защо не излиза? Празна ли е? Или тя още не е майната? Бе? Дайте вземем един стар блок и да видим какво има в него. А, ето. $98, той нещо ги е продал. Етери, ето, работи с етери. Той пич е трансферва етери. Поразгледайте го това нещо. Тези етери ги обръща в Waves. А, добре ли? Asset Transfer. Значи, етерите ги трансферира. Аха, тоя плаща на тоя, така ли излиза? А, колко на брой? Е, не го вижда. А, ето толкова е етера. Правят го по някакъв начин. Но не знам. Значи, твърд. Аз доколкото знам, те са асети. Те ги регистрират като асети. И тип са направили някакъв теген си биткоин измислен, който да е базиран на Waves, мога да го правя. Просто са някаква абстракция. Ама ти? Какъв проблем се направи това? Смисъл имаш една транзакция, подписана от едната страна, имаш една транзакция, подписана от двете страни. И някакви условия, ако сте ги двете, да, въпросът е, че на той посредата трябва му вярва, защото той може да вземе едната транзакция и да се спести втората. Въпросът е, че има смарт контракт, който разбираме на биткоин и от етер. Точно така, да. Е, това е номера, че смарт контракта не може да се закачи. Няма функция спрати транзакция към биткоин. Да, и всъщност, да гарантира, че прати транзакция. За да работи така една крос-чейн мрежа, ти трябват адаптери, т.е. нещо, което разбира от другите блокчейни, което по борсите го правят. Другия проблем е, когато пратиш една транзакция и друга транзакция, другия чейн, как ще гарантираш, че едната ще успее другата не и как те прати на ами, който не знам дали е решен. Има едно нещо, което се нарича Cross-Chain Atomic Swap. Atomic означава, че или се случват и двете, или не се случват двете. Ами, с хешлок контракти. Когато се случи едната транзакция, тя открива един ки, който ти служи, за да изпратиш другата. Не. Не, това е, виж. Да, точно, че не става. Хешът таймлок контракт. Това е ключа към. Atomic swaps са слапове между две чейна и това нещо е... И също алгоритъм, за да стане според. Я да видим. Между биткоин и лайткоин, обаче не става между биткоин и етакин. Аре бе, проясни ми картинката бе, пене приятелю. Както да е, имаш два чейна. Примерно биткоин. Пускаш транзакцията и тя е заключена по един ключ. След това пускаш по другата и някак си, като освободиш единия ключ, те се случват и двете. Нещо е. Нещо е какво беше. Но има такава технология за кросчейн. Даже имаше... Не знам дали работи. Не, да. Не, трябва то, който го прави, да разбира от двете валути. Няма как да ти обмени шиткоин, ако не знае шиткоина през какъв интерфейс. Нали? Той трябва да разбира от транзакции в тая мрежа. И трябва да има нот. Ако някой прави кросчейн Atomic Swap между биткоин и етериум, той трябва да има един и другия блокчейн на хардиска си. В момента, в който прави сухо. Ако това не го прави, ако иска да го направи за всички мрежи, представете си какво става, нали? Проблема е абсолютно същия, имаш транзакционна база. Два майски, два емисия, някакви две бази. Две абсолютно отделни, отделни сервер. Как правиш транзакция между две? Кликаш два камита, един след друг, обаче винаги втория камит, ако падне тока. Two-face commit. Еми, с ключа е същата работа.
Ами не, има начин. Не, има хешлок контракто е... Двете последователи трябва да използват самите два сайдчейна, трябва да има централен механизъм, който е добре да върви да вземе последни транзакции, който да ще направи както е. Не, мисля, че са по-мин обаче... Не, че някакъв гарантираш... Винаги има шанс, се да успеят да бъдат. Не, ти имаш майнати пари, които са заключени и правиш го на едната, правиш го на другата и ако мине успешно, разкриваш ключа, при който те стават похарчваеми тези пари. Иначе остават заключени. Някоя така история беше. Може ли само един последен въпрос? Въпрос, да. Вие може ли го споменахте от началото на тази Ethers GS или MyEther? Те как да комуницират с Ether през API, значи хардкодно, това е специално през Ethers API, през провайдери, през текст. Показвам, да. Значи ethers.providers.getDefaultProvider от Robsten, това нещо всъщност има хардкоднат един URL, който е api.infura.org/нещо си. Не знам дали ще успея да го. Нали, това е въпроса. През провайдери. Има това цялото нещо, се нарича по обект провайдер, защото няма случай това да казваш ти. Защото ако не работи една мрежа, как се разбереш, не работи, ясно как и не работи. По обекта към втора мрежа, и ако тя работи, по обекта към трета мрежа. Демек имаш някакви ред майса. Ако това не са мрежи, а уровата може. Не, това са нодове към мрежа. URL към някакъв фиксиран нод. Да, това си там. Мисля, говори си за нодове към мрежа. Прик нодове, разреши нодове. И ако ти е нодове, ти отговаря, това ще кори, ако не работи... Иначе мога ти кажа откъде ги прави този, защото той е абсолютно очевидно, нали? Като натиснеш F12... Казваме е така. Ето. В момента Ethers.js ползва това. Не искаш да кажеш, че ако инфурата падне, то ще продължи. Ако инфурата падне, Ethers.js ще обърне на някой следващ, не ли? Ако инфурата падне, ще се обърне на Ethers.com. Ако Ethers.com падне, ще каже... Много тъжно, ако тия двата не работят, сигурно въобще не бъде работна нещо. Нали нещо се е щупило лошо. Може да добавиш още? Да. Можеш да ти. Сам по-обек продавай, който да е колкото искаш инфури, колкото искаш да разкани, твой си много покани. Его, какво пращат между... Метамаск след всичките истории. Не, май не може. Метамаск, метамаск. Ти не можеш. Не мога, не може. Всъщност, ето какво правят. Е, това са заявките. Към robsteninfura.io и извиква ethcall метода, който всъщност извиква на контракт някакъв метод, подава from адрес, to адрес, не знам си какво и това е общо взето. След това ходим да пием бира. Не ходим да пием бира, май. Ай, добре. Ами да. Тук сме за разговори, ще се радвам да си говорим за тия работи и... Благодаря на света! И ще ви качвам с това. Секунда сам. Мира, така, дясно, после пак дясно. Чипс, дясно, после пак дясно. Е, тук ще ви кача някъде в GitHub, даже мога крейт на репото. Е, така ще го... Бе, няма сега. Ще ви... Това ти ли си? Аз съм бе. Бил съм млад и още по-хубав. Когато си бил млад и рус.